As casa boom, wow, what you gonna do now? Целият квартал вече забегал и каза boom, wow, what you gonna do now? Целият квартал. Здравейте от зрители, аз съм Дедън с БГ, с мен е Овена и вие сте с не знам си кой епизод на Minecraft Servers Hardcraft. Здравствуйте! Здравствуйте! Както виждате, сме в нова къща, което е малко странно, тъй като Овена я направи. Аз дори не играх, тъй като ми бях на компа малко доста време. И другото, което е, извинявам се, че не съм снимал от един ден май. Неговия Боинг, бая Боинг. Така, Овен, и нека да започнем с епизода. Овен, къде ще ходим сега? Не знам. Човек, какво ще правим сега? Тя ни игра да направим. Но си умен, но ти е в... Чакай, къде се ходиш в старата къща? Хом. Тъпа хом ли беше? Не, само хом бе. Чакай. Не обяво. Сега ще дойде. Ще взема с тераса, взете едното лево, взема и другото. Малко се изнервам, тъй като Овен ще взема храна. Аз си счупя съндъците в старата къща, човек. Аз взимам храна. Ако ще ги чупиш, взимай нещата. Първо принеси всичко и тогава. Ле? Да. Трябва да взема една браза тук. Доста ра. Вие измерите, сега те изчупи другия съндък и идва. Аз няма как да отида в другата къща. Аз тук и път. Така... Какво да ви кажа? Пак се извинявам, че не съм снимал доста време, но обещавам, че сега почва редовно снимане, тъй като правите пака. Не приемай, бе. Бърка води тя доста мина. Чакай, сега става такова. Аре... Почвам редовното снимане. Очаквайте скоро края на поредицата Орк Мазда. Чуч, ме телепортираш ли или... Давай ти. И да. Обещавам, че днес, в деня, който снимам самия клип, в смисъл, да, точно този клип, ще заснима два клипа, но не обещавам колко ще кача, тъй като нямам кой знае колко време. Като, може би, втория клип също ще е с Овена, ама нищо не обещавам. Така че... да. Овен, Да. забравя да се слуша с нещо. Знам, че не забравям. Оставам всичко тук да знам. Човек, махай ги тия факли. Абе, да не мога да... Ами дама, аз не мога да го отварям. И затваря тази врата малко. Става студия на вечерта. Ще спи до мене. Те да се прегръщаме вечерта, да не е студия, искаш? Лагай. Лягай. Лягай да те прегърна. Лягай! Чакай, бе! Не ми се кара, сега едва смеча, бе. Аре, бе. За какво ми чака, бе? Чек, ще дойдеш ли, бе? Лягай да студием. Какво правиш, бе, мой? Нищо, бе, мой. Тук не знам, Овен само това. Овен, имаш ли саплинг, бе? Какво?
имаш ли семена? Ами, О, дай на мен син. Аз искам да правя ферма. окей. Ма къде да направя? Ела тук някъде да направя. Тук идват ли хора, я кажи? Не. Сигурен си. Не идват много хора. Ама идват ли? Един-двама най-много да дойде. Притискаста не идват, ма. Ама да такова, къде да си той саплинга да имаме? Ама закон е като няма да такова. Няма да имаме все. Знаеш къде си направим градината? Пълна стълба, където слизаш. Градината ще е върху стълбата. Където е стълбата си направиш още място и... Чакай, идвам. Чакай, скачах горе. Гледа ли новите клипове на Сещаш Сапой? Да. Не са много готини. Аз ще бях оня един с него, бе. С този дет си говорим за него, от моя клас. Да. Че ко си игра с него, на мен не се звънна, бе. Че май иска да те прибивам от боя, сега идвам. Къде си? Горе вкъщи. Ко правиш горе вкъщи? Чакай, ето я къде е къщата. Ти тази къща си я построил... Аз... Къде е стълбата? Айде. Искаш да го разширявам? Така. Искаш да го разширям. Ако дадиш... Чакай, аз съм тече. И сега съм да... Милия накара там да е тихо. Какво да ви кажа? Значи... Няма какво да ви кажа. Овен ялъка. Не слизай! Чакай. Имаме ли? Имам. Чакай. Изчезна там. Такова. Овен. Да. Ще такова. Напрена стълба, ма само едничка и такова е. И донеси пръст. Чули? Чакай малко. И ако имаш кофа, я напълни с вода. Иска си семена, бе. И донеси ми кофа с вода и пръст. Ама много пръст. Една кофа с вода. Чули? Чакай само да ми кофата, бе. Кофа. Чакай сега да отида да взема пръст, викаш. Трябва да се купим всички. Чули? Да, бе. Ще ги размножавам. Прими човек. На кой? На мен. Идвам. Овен, може би ти не си чул, обаче аз ще отсъствам по нова година, тъй че значи нова година няма и чак на 6 ще си дойда, като свърши ваканцията. Чу? Чакай да такова, да ти да напълня кофта. Да, просто донеси ли? Да, бе, не видяй, че ти дадох. И факт ли донеси, че тук не е много студен, в смисъл не е много тъмно, Само една кофа вода е трябва. ти не може да напълниш повече от една. Колко кофи имаш? Трябва, чакай. Ако имаш повече от една, ги напълни всички. Така аз мога ти върна. Овен, животните с такова, с истински пари да се купуваха, че забравях. Преди ти, да. Ще трябва да съберем пари да купим. Чули? Да, бе. Такова сега. Где е пръста? Че много пръст дай, човек. Закон е толкова много. С много такива. Хубаво е, какво да правим сега. Мисля да направя още да облеки, тъй като... Аз нямам такова, бе. Кофа ли? Знаеш какво прави?
Слагаш напред триъгълник с такова, с желязо. Направо Чакай. най-ло. Аз имам кофе. Колко Си. напълних с дайни години. Айде. И факли ми донеси, защото нямам. Чули? И една кирка, защото тази ще се щупи. Чули? Чакай по-да ти дойде ти дам водата. Ама, да имам аз. Чакай ти приема тъпът си. Готово. Къде си? Чакай, стой ти. Стой там. Айде бе. Какво направи? Да, бе. Сматай. После ми върни кофти. Айде. Стига. Живи. Добре, от. Да ти върна факлите. Това какво такъв са правиш, човека? Слагаш една пръчка и отгоре такова въглища. Нямаме ли факли? Като сякаш принесах и ние ли то мами от... Делам човек. Где са кофите? Ето. Бяха? Какво правите? Една пръчка и такос. Въгленче отгоре. Кой? Готово, вен, трябва да своите още да пълни. Ела ти давам другите. Идвам, чакай. Донеси ми една стълбичка първо, тогава. Една, само една. Да. Нали знаеш какво прави? Ма аз имам, бе. Хубаво, и после ще трябва да направиш мотика. Де? Мотичка ще трябва да направиш, ама желязна да е. Че аз трябва да снимам на Майнкрафт свят един епизод. Защото тя е една от най-яките ми поредици. Ма тъй, нека сега. С тебе да... Те ще ти донеса? Значи една стълбичка, факли, да дойш и мотика. Време. Тази градината направо чудно е. Нали? Аз ще направя по-вълнята и тук. Чакай, не ги почитай, не е много работно да я правя. Чакай, има и... Чакай да ти дам аз моето кофе. Отие ги пълни с вода. И може... Чакай, аз му храна. Да, отие ги пълни с вода моя. И сега ще за диамотиката. Не ди изкрача върху пръста, чули? Окей. Що чупя главата. Нямаш никакво право да скачаш. Защото се бъгва човек и ще ме развали с именицата. Така, сега да си сапли. И нямам търпение да си купим едни овце. Аз викам да си купим овце, защото така повече да служават прасета, защото може да правим пшеница. А пък моркови по-трудно ще правим. Макар че не макар. Къде си, бе? Чакай, що питаш? Да той да ти дам кофе. Чакай, сега. Не мога нищо да разгледаем тук сега. Видя ли как се качва на вече? Ами аз съм долу в... ти как се телепортира така? Ти още ли си супер юсър, бе?
Чакай да гласувах тесока. Аз се взех. Ко ми носиш? А? Ко ми носиш? Нищо не ти. Вода ми не ли да? Аз ще го направих вече водата. Те слага много факти. Нима много факти, нали? Да. Ще си направим. Слагай да има светлина и да мога да скочи. Стига толкова. Още вода трябва бе, човек. Не, чакай сега да видим. Човек, че ти вземи един капак, дето си слагал там в старата къща. Става ли? Да затворим тук отгоре. Така, тук зрители. Понеже не съм снимал отдавна, мисля да дам още няколко минутки бонус към клипа. Да не ви оставам да му и да гледате повече. Вижте каква лампичка сложил. Хоти е! Какво е ти бе, човек? Кое бе? Те срат цъкна върху лампата и мизът някакви. Остей ти. Какво правите? То сигнализатор. Да, сигнализатор. Аз преди като играх, като мога да играя Майнкрафт и правих такова. Аз взех капаци, ови. Той има в къщата горе, бе. Да, има 6 аз взех. Отивам да изстрелям на къща. Я. Какво ще правиш? Взема дървото и... Вземи всичко, което сме дали за нея, години всичко. Чума, бе. Ти мало, виж, не искаш да те убия. Готово направихме. Те слизаме. Аз много бързо се го щупя. Ако имаш хубава кирка, бамте, ама... Ако да се надявам, че тук бързо ще порастят, понеже има доста светлина. Къде си, Овен? Къщата, старата. Аз заспя, да знаеш. Но бавно спа. Явно, защото ти не спиш заради това. Да не ме телепортираш? Ти може да дойдеш без да те чуеш. Не мога. Да, мога. Аз се будих. Аре, лайте да спиш, да стане. Ко? Нищо. Да, опа, майко връзка. Чакай да си взема брадичка. Изкърти масичка. Как си вземам дървото. Как са тия грозни дървета да си нарежат. Чуйте аз ще взимам дървото на горния етаж. Ще ли? Ги го взил цялото дърво. Плечка има ли ли? Не знам, да. Къде в новата къща? Да. Аз ще взема тази старата. Чай взема мотиката да я купра сега с кирката. Така. Взел го. Аз почвам да ти взимам. Крафтинг тейбъл има ли? На работа маса, да. И така, като зрители мисля, това е края на клипа. Ще очаквайте много клипи скоро и чао! Чао от мен.